И тази година екипът на Боре Мюзик няма да пропусне да ви изненада със своята празнична програма по случай Рождество Христово. На 24 декември от 17 ние ще бъдем участници на едно прекрасно хваление и поклонение. Всеки един от изпълнителите се потрудил и приготвил нови песни, с които да се прославя името на Исус. Също така очаквайте тази година много изненади и различни изпълнители. Екипът на Боре Мюзик вече има ново попълнение и всички заедно се постарахме да ви насърчим и да бъдем благословение за всеки един от вас. И не забравяйте, приятели, да се абонирате за нашия YouTube канал Боре Мюзик, като натиснете и камбанката. Целият екип на Боре Мюзик ви пожелава весели и благословени празници.